Поздрави специално от мене за Саймън. Тази песен специално за тебе е записах, брат. Слушай. Моята история ще я разкажа тука, защото не намирам никъде поука. Без тебе ми е криво, макар да си ми близо. Не мога да те галя, нито да докосвам очите ти да видя и да си напомням щастливите ни дни. И да се пробождам, броени часове остават, минути преброени, ангелите настояват да сме си разделени. Боже, помогни ни, върни ни радостта, усмивките върни ми любовта. Трудно ще е, да, много ще ме боли, сърцето ще потъне, ще потъва в сълзи. Моля се на Бога да те върне Той при мен. Аз без теб не мога, не издържам нито ден. Нашето място, сега отивам там. Не ме питай защо, аз самия не знам. Власт не е